Ще си избудеш очите, я даш. И няма сетне да видиш освобождението на България. Какво толкова се вторачил? За българския цар Асена първи пише тук. И за сина му Асена втори. И какво пише? Я прочети. Ах, ще ли се роди в българско древност и мудрост любител, днешно да махне от невежество родо, да бъде мил учител. А на дъмо? Чети. Тъмна завеса да нам открие многогодишно же покревало. Наша де древност отдавна гние, коя губителство в род отдал. Това е от Раковски. Песничка. Разбрали? Тъмна завеса да нам открие. Ето открива малко от завеста, като разказа за Дана царя български, от най-добрите и славните. Тъмна завеса да нам открие. Ей, това трябва да правим и ние. Затова ни трябва даскали, да възпламеняват душите прости и заспали. Каква е тая картинка? Цар Асен първи. Ще рече, не е лъжа, че и ние цар сме имали. Че не сме от тук от там. Мустачетата му само дето са афив. И сабле няма. Не са ли носили тогава сабле? Саблите си ги носили такива като мен и като тебе. Той е заповядвал. Това е цар, бе. Я прочети още нещо. Турски войници, кои са минали от Азия в Европа и завладели България под византийска власт, били са неженени. Тъй като завладели тези места и най-хубавите девици български жени и гъркини и се оженили за тях, като ги потурчили на сила. Затова в Европа живеещи турци се отличават от азиатските си братя, манафи зовими, по краски свои има лица. Азиатските турци са черникави, а европейските белезникави, защото са се смесили с българска и гръцка кръв. Майка и манаска.